Какво става, хора? Коци Дянков. Не сте ми виждали от много време, за което се извинявам. И нещо, за което се извинявам още повече е, че този клип ще бъде доста кратък. Предвид останалите, защото той е информативен. Виждате ли това? Ами, това ще е част от новата ми външност, така да го кажа. Искам да ви кажа, за тези, които от вас са видяли на общност, написах, че ще има, как да кажа, един концерт на новогодишната нощ. От 8 до 9 ще бъда там и съм написал 10 лева вход, за което се извинявам, моя грешка, съжалявам. Входът ще е 5 лева от 8 до 9, защото само аз ще бъда там. Ако искате вече с семейството си там да останете по-докъсно или изобщо цялата вечер, оттам, от 9 нататък, вече е 10 лева входа. Но иначе 8 до 9, 5 лева, там ще се видим, ще се запознаем и така нататък. И общо аз ще бъда там. Също, ето една нова информация. На 26 декември, което е след няма 2 дни, не знам кога ще кача видеото, най-вероятно ще е днеска, което значи, че след около 3 дни излиза новата ми песен Такива като тебе на 26 вечерта. Вечерта нямам точен час, за което се извинявам, но след 5 преди 9. Нещо такова. Надявам се да спазя тази часова зона, така че ще радвам, ако отидете и я видите. И така. Благодаря, че гледахте. Това бях аз, Коце. Това беше това, което иска да ви кажа. Съжалявам, че видеото е кратко, но ще се надявам другите вече да не са толкова кратки, особено песента, която ще излезе. Всъщност тя е кратка, тя около 3 минути тече. Да сте живи и здрави. Просто благодаря, че гледахте и ще се видим до скоро.